tem esse vídeo. Ai, deram a suado, botão! Cadê o cantão? Mas eu estou só a mostrar, filho, tu estou a ser debil, não? Let's go! What the fuck, né? Onde é que busta? Retard, retard! Credete se teleportira, credete! Turn off your hack, bitch! Esse cara grita que vou pra... I believe I can fly! Acho que aqui pra esse cara andar, amigo, господа. Uou! Mano, me бутнаха, браво. Аз съм се на до сега съм добре. На първа позиция вече съм на втора. Ами аз съм много добре на осма. Този ще мога ли да го удара? Не. Не ми вземайте от буста! Не е безплатен! Леле, мале, не ме бутайте. Добре. What the fuck? На първа позиция съм пак. Забрах да си изключа рекорда. Леле, много бързо бе! Опа, бич, бич. Не е лошо. О, добре. Уууу! Ужас, какво направи, бе? Ахахахаха! Добре. А чакаме, защо съм пак пети? Fuck you, бе. Добре, сега аз съм вече в тунелите. Уууу! Ее, верно ли бе? Айде! Хубавото качество идва! Ужас. Опа, тук лоурайт има. И го направих от първи опит, той беше лесничък. Чакай, лоурайт има. Време за first person, защото съм ретард. Опа, тук за малко да фелна на този втория лоурайт. Не бе! Дримъра ме бутна! О, какво невероятно завръщане! Това спирала ли? Уху! Абе, той си зад мен ли е, бе? Да, what the fuck? Оооо, yeah! Четвърто място! Добре, от първи път я направих. Газ до дупка! Оооо, yeah! Трябва да спечелиш, брат, това ще е мечта, ако спечеля. Ама не ми се вярва. Отново! Надолу! Е, слизам от това. Газ, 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 газ! Газ, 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 дай, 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 дай! Аз съм точно зад вас, ама не мога да ви настигна. Не сега буст от дяволите! Yes, бе, yes, бе. Оф, човек взех буста на завоя и... А, някой падна, някой падна. Ами аз падна. Айде, крадец излетя. Какво? Той ми се телепортира, бе. Крадец! Той падна! Еми... Illuminati confirmed! Какво прави крадеца, бе? Дай малко. Той ми се телепортира, човек. Дали нема читърс? Падни, бе! Ти ли си това, бе? Да! Крадец се завъртя. О, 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 о! Дай, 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 дай! Рън-дъгъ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 
Ей, таратор, такъв крадлив! Още 12 чекпоинта! Тиит! Ай, топ, че си опа! Върши. Опа, ама човек, аз не го виждам! Той веднъж е пред мен, веднъж е зад мен! Как да преценя къде е? Аз го бутнах без да искам, защото не знаех къде е. Чакай, аз тук водя защитени битки, човек. Ой, защитени битки, добре. Този ще изпати на завоя. Айде! Ох, не можем! Айде, бе! Разкарай се от тука, бе, не ми взима от буста, бе! Е, вие сте много далеч, аз няма да ви настигна, аз съм на четвърта позиция. Остана! Човек, той! What the fuck? Това просто трябва да бъде Куцу Магаре да... да изпревара третия. Куцу Магаре! Еми, то няма нищо трудно, просто... О! О! Финиша! Разкарай ми се! Разкарай ми се! Сцената на живота си! Тук ще завърша първи! Не, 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 не! Не, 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 не! На кога завърши? На първа! Маре, как минах под него!